Министерският съвет вчера прие данъчните закони, сред които и спорният текст, заради който преди месец от ГЕРБ и ДПС се обявиха против. Става въпрос за така наречения бонус срещу донос. Запазва се 9%-ното ДДС за ресторантите, остава нулевата ставка за хляба и брашното, заведенията с две и повече звезди ще е задължително да разполагат с посттерминал за плащане на сметките, както обаче и да плащат заплатите на персонала само по банков път. И още от приятите текстове в брой ще можем да плащаме до 5000 лева, а не 10 000. Дава се възможност и за рязък скок на данъчните оценки, което ще засегне всички собственици на имоти. Ето и още от важните промени за следващата година. 9% ДДС с ресторантьорите ще се запазят до средата на следващата година, но при определени условия. Получихме доста предложения от техните организации с това да се въведат посттерминали задължително във всички заведения 2, 3, 4 и 5 звезди, само най-малките да бъдат освободени. Задължително се плащат заплатите по банков път в 2, 3, 4 и 5 звезди. Ресторантьорите обаче твърдят, че не са давали подобни предложения и определиха условията на правителството като абсурдни. Господин министър на финансите, от 5-6 години във всяко едно заведение, във всеки един голям град над 15-20 хиляди жители, има посттерминал. И този посттерминал е направен с цел да е помощ на клиентите, а не заради НАП. Има малки населени места, където няма и банкомати. Банките не могат да доставят банкомати. Това е следващата причина, защо не може да плащаме всички с заплати по банка. Пакетът от данъчни закони ще бъде разгледан от Комисията по бюджет и финанси в четвъртък, след което влиза в зала. За новините на Нова, Юлия Наева. И така, започваме да си говорим тук, заедно с моите гости, икономистите, финансистите, Юлиан Войнов и Любомир Дацов. Здравейте, добре дошли, господа, радвам се да ви видя. Да започнем, може би, така както анонсирах и промените за нашите зрители. Първо да се захванем с бонус срещу донос и тук с усмивка поглеждам към господин Дацов, защото последно с вас в ефир коментирахме тази, тогава беше идея. А сега някак придобива много по-реалистична същност, защото това са промени наистина, които ще се обсъждат в данъчните закони. Министерския съвет ги прие тези промени. Все още ли са мнението, че това е нещо, което ни връща в едни други времена? Аз първо искам да коментирам това, че имам проблем с цялостната идеология на това, което се предлага като данъчни промени. Няма нито една промяна, която да е съществена и която всъщност да обслужва бюджета и да генерира едновременно икономически растеж и повече приходи. Всичко останало е, както се казва, от популизма няма никаква. Популизма няма никаква стойност. Тоест тези промени няма да донесат повече пари в държавната хазна. Точно обратното. Не смятам, че тези промени ще донесат повече пари в хазната, но за сметка на това те създават разходи, значими разходи за хората и за бизнес. А и най-малко от гледна точка на философия как работи това нещо. Знаете ли на времето, що е пропаднала рабовладелската система? По принцип, защото това, което го е заместило, е било по-производително. В момента да разсъждаваш и да въвеждаш мерки, които водят също само до наказание, до наказателни мерки и са рестрикция за всички, които функционират като стопански субекти за сметка на държавата и на държавните чиновници, защото ти им даваш много повече власт в ръцете им да правят неща, които по тяхно усмотрение. Същото нещо е и за гражданските договори и за заплата. Излезе, че дори има съдебно решение, което казва, че, например, НАП няма право да преценява дали един договор е граждански или е трудов договор. И всички тези промени, които в момента се правят, вече има съдебни решения и те са отново ти отиваш в посока да правиш някакви действия и да въвеждаш неща, които съда вече е казал, че са незаконни. Нали? Аз имам проблем с този тип логика, който съществува, защото той никога не е ползотворен. Почти абсурдни ги нарече тези промени, господин Дацов. Позволявам си да обобщя. Господин Войнов, вие какво мислите? Защото формата, който подбрахме, е именно на хора, които имат нюанси в позициите си, различни. Това, което ми струва на мене, е, че наистина има някои неща, които така са спорни. Да кажем това, с което започнахте за бонус-донос. Бонус-донос, да. Гранските договори там има, според мен, проблем. Не е изчистен.
това, което решението за оставане на данъчната ставка за ресторантьорите на 9% също за мен не е аргументирано добре. Други неща обаче така имат смисъл. Сега въпросът е защо се правят. Например, това за повишаване данъчните оценки на имотите, да кажем. Това са или примерно вдигане на облагаемия максимум на доходите. По принцип има логика в България от гледна точка на данъчното облагане и от гледна точка на приходите, които влизат в бюджета като дял от корпоративно облагане и от облагане доходите на преките данъци върху физическите лица. България е една от страните, където има много сериозно изкривяване по отношение. По-голяма част от приходите са свързани от косвените данъци от ДДС. Има много малка част или много по-малка част в сравнение с останалите държави по отношение преките данъци. Това изкривяване на данъчната система в определени моменти така благоприятства данъчните приходи, но от друга страна създава възможност за балони. Взимам повод, само извинявайте, че ви прекъсвам, обаче взимам повод от това, което каза господин Децов, че всички тези промени, вместо да донесат повече пари в държавната хазна, каквато би следвало, може би си мисля аз, логично да бъде целта, те напротив, няма да го случат това нещо, нито ще повишат икономическия растеж. Съгласен ли сте с това? Има два сега. Първата част на въпроса, дали ще донесат повече приходи, най-вероятно ще донесат. Разбира се, като се увеличават данъчните ставки, нали, особено върху преките данъци, които пак казвам са достатъчно ниски, най-вероятно ще се увеличат данъчните приходи по отношение. Втората част, дали се увеличава икономическия растеж, надали точно такъв ще бъде резултата, защото разбира се, когато се увеличава данъчна тежест върху бизнеса, икономическия растеж така е жертвата на тази политика. Но въпросът е, че от макроекономическа гледна точка искам да кажа една теза. В момента ние се намираме в една ситуация, където виждаме какво се случва в света. Увеличаване на лихвените проценти води до забавяне на икономическия растеж. Какво следва да е нашето поведение тогава? Забавяне на кредитирането в западния свят. Виждаме как се отразява това върху цените на имотите, върху търсене и така нататък. България наблюдаваме точно обратната картина. В момента, въпреки забавянето на икономиката, виждаме изключително високо нарастване на цените на имотите и увеличение на кредитирането в страната. И иначе казано, заключението ви какво е? Това според мен е проинфлационен модел на развитие на българската икономика и този модел трябва да бъде променен. Добре. И според мен част от мерките, които се предават в финансовото министерство, ще доведат до някакво такова урегулиране на тази част, въпреки че пак казвам това надали, точно това Разбрах. Е целта. Господин Децов, добавете, защото има какво да добавите, виждам го от вас, и да отидем към Цеца Лексова, която ни очаква с ресторантьори пък по Черноморието, които да коментират с какви нагласи приемат тези промени. Но по отношение на увеличаването на ставките, господин Войнов каза, че вероятно ще се увеличат оттам пък приходите в държавната хазна. Вижте, целият проблем е, че ако погледнете тази година бюджета, който приема, и за следващата година това, което се предлага да се приема. Например, тази година, която беше прието и ще бъде в основата за 2024 година с бюджет 2023, имаше две основни мерки. Там е въвеждането на електронни ваучери, които уж облагодетелстват хората и подобряват контрола за тези ваучери, защото те са близо 1,5 милиарда, т.е. немалка сума, която се движи около оборот и би трябвало да се облага. И след това другото нещо, което беше за стоки с висок фискален риск. Тези две мерки, като ги събереш, от една страна стоят 200 милиона разходи за бизнеса и от другата, приблизително за целия бизнес, и от другата страна сигурно стоят едни 15-20 милиона събрани. Това е проблема. Ти товариш бизнеса във времена, както господин Войнов каза, когато имаш проблеми с инфлацията, когато ти се очертава да имаш доста голяма стопанска несигурност. Аз не знам какво е станало, например, с едно от най-важните неща, тъй наречените обезценки за финансовите компании, изравняване, третирането на обезценките за финансовите и нефинансовите предприятия. Значи, почти никой не го коментира това нещо. Можем да обясним, извинявайте, обезценки на финансовите предприятия. Прощавайте, наистина. Да, не, го обясним, третирането на обезценките, когато инвестираш в, да кажем, в ценни книжа,
те са пазарно. И в зависимост от цената, която си ги купил, или печелиш, или губиш. Разбирах. И режима за нефинансови предприятия, които са предприятията в реалния сектор, и, например, банките, застрахователните дружества, пенсионните дружества, е различен до сега беше, защото за едните това е инвестиция, за другото е основен начин на структуриране на актива. Разбрах. И в момента Министерството беше предложило премахването. Сега не съм много сигурен какво са решили последно, защото видях една съгласувателна таблица, в която Министерство на финансите за Министерски съвет казва, че е съгласно с предложението това нещо да бъде коригирано, защото е глупаво. Общо взето, това е, нали, моето третиране. Тъй като в единия случай, вижте, ако се изравни този статут, това означава, че за банките и за финансовите предприятия инвестирането и облагането на разликите означава, че вкарваш риск. А риска е цена при банките и в финансовия сектор. Което означава, че ти почваш да си играеш с риска, с който се инвестира, и съответно или носиш допълнителни загуби, или отнемеш печалби на тези предприятия при равни други условия. Добре. Тук има ли единомислие, господин Войнов, с едно изречение, защото наистина отиваме към Бургас? Да, по принцип, финансовия сектор, банките, това е много различен сектор, много по различен начин се провежда бизнеса. Там има много сериозни регулации, които... Съгласи се, че не може да облагаш риска, защото променяш основата. Съгласявам се, че намесата, нали, на данъчното облагане по този начин, който беше замислен, нали, най-вероятно ще доведе до проблеми в банковата система. Тя така или иначе е достатъчно регулирана. Там има други начини за, нали, за провизиране, за облагане на лоши кредити и така нататък. Така че това не е правилният подход, с две думи. Оставате в студиото, не ви пускаме да си ходите, защото след включването на Цеца Алексова ще продължим с коментарите. В фокуса на ресторантьорския бранш, една от промените в данъчните закони е именно запазването на ДДС от 9% за ресторантите. Заведенията с две и повече звезди пък ще е задължително да разполагат с посттерминал за плащане на сметките, но и да се плащат заплатите на персонала само единствено по банков път. Цеца Алексова сега е на пряката ни линия и ще ни даде малко повече информация за нагласите на ресторантьорите. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Намирам се в един малък семейен ресторант, който е в Бургаса. До мен е собственикът му, Стоян Загорчев, който ще ни каже как ресторантьорския бранш приема всички тези готвени промени. За да се запази 9% ДДС, вие трябва задължително да разполагате с посттерминал и да превеждате заплатите на вашите служители по банков път. Това по някакъв начин ще ви затрудни ли, и въобще как коментирате всичко това, което се случва като предложение? Държавата за пореден път напада бизнеса, основно ресторантския бизнес. Аз имам посттерминал от 3-4 години. Не е никакъв проблем да превеждаме заплатите на хората. Не виждам защо ние сме виновни за всичко. Бяхме виновни за ковида, че заразяваме хората, затвориха на нас. За ДДС-то пак ние сме виновни. Защо е така? Какво се получава? Ако се увеличи ДДС-то от 9 на 20%, ако не могат вашите колеги да изпълнят тези изисквания, кой ще плати тази разлика от 11%? Ще ги платят всички хора, които се посещават заведенията. Това ще рефлектира върху цените в менюто и върху всичко. С нови 20 до 30% отгоре. И ще ги платят всички клиенти. Това значи пак да се нащърбят хората срещу нас, че ние не сме се наяли за пореден път, което ние нямаме вина. Докато е 9% ДДС-то, държавата прибира много повече пари, отколкото е 20%. Като стане 20% ДДС-то, 50 до 60% от фирми малки и с малки заведения ще минат в сивия сектор. Веднага, на секундата. Сменят фирми, сменят всичко и минава. ДДС-20% няма събира, ще закрият обороти. Това значи, че ще тръгнат данъчни проверки. Много хора ще бъдат ангажирани да обикалят нагоре-надолу и така. Поредният тормоз към бизнеса. Коментира се и въвеждането на патентен данък на заведения, които имат оборот под 100 000 лева. Това според вас плюс за тези заведения или минус за всички ви? Това е минус за всички. Защо Турция и Гърция, всички малки и големи, са на патента, тук не може? За как го решиха, че само тези под 100 000 лева? Това пак довежда, че фирми, които имат малки заведения до 150 до 200 хиляди лева, на секундата минават в сивия сектор и пада под 100 хиляди лева и минава на патента. Как ще определят патента? На стол, на квадрат, на какво?
Как? Да го чуем първо как ще го... Чисто математически изчислявали ли сте държавата дали ще спечели повече от сега от данък печалба или от патент? Патентът е 100% данък прибран за държавата, там печели на 100%. Доколкото, примерно, навсякъде всеки ще мисли някакъв вариант да преспадне да плаща по-малко. Тук, примерно, имаш 50 места в заведението, примерно говоря, казвам, за година ще дарете 10 000 лева. Както са в Турция и в Гърция, вчера се направих едно поручване, плащат на 3 месече, на всеки 3 месеца. А ако случайно нямаш в момента парите, отиваш в общината, в даденото място и кажеш така и така, ще внеса парите еди си кога. Няма никакъв проблем. На 3 месече прибрани 10 000 лева. Не ги ли внесеш парите, взимате лицензия, взимате всичко. Всички сте ходили в Гърция, знаете, само на една бележка. Даже не може да го разчетеш какво пише. И ти казва толкова пари. Няма касов апарат някой в Турция. Видял ли е касов апарат някъде? Всичко е на патент. Плащат си край и се работят. Не виждам какъв е проблема. Тук в момента пак е за поредно огъване на ръцете и поредно за някои хора да бъдат по-добре от другите. Благодаря ви, господин Загорчев. Чухте мнението на ресторантьорите, че те настояват и за въвеждането на патентен данък и в общи линии за оставането на ДДС от 9% при сегашните условия. Благодарим ти, Цези, за това включване и за тази информация. Господа, да коментираме. Чухме много интересно господина. Видео. Много интересно видео. Още повече потвърждава моите думи, че част от предложенията са миш-маш. Защото аз опитах и преди да го кажа. Когато данъчното законодателство е модел, така. Когато заради по една или друга причина се опитваш да се правиш на добър, от популизма полза няма, се получава това в момента, което гледаме. Нали? Видяхте, че в момента, който ги разделиш вътрешно, самата гилдия, нали, господина беше много рязък върху едни промени, които облагодетелстват по-малките, пък по-големите остават по един друг режим. И когато се отнесе към целия сектор, никой не може да обясни, защо те продължават да са на 9%. Асен Василев казва, ДДС остава 9%, ако се изсветли ресторантьорския бранш. Вижте, не е работа на бизнеса само да се изсветлява. Всъщност работа е на НАП, на директора, който той е назначил, и негова лична работа е да направи така регулациите, че всички тези хора да си плащат данъците. Няма обяснение целият този сектор защо продължава, независимо дали е на 9% или е на 20%, да плаща горе-долу едни и същи данъци. Това означава, че данъчното законодателство и хората, които контролират, нямат никакъв принос към това нещо. Господин Войнов, вашия коментар, само тук отварям една скоба, за да го кажа конкретно. Данъчните изменения предвиждат и заведения с оборот под 100 000 лева да преминат към патентен данък, а приходите от данък печалба да се насочат директно към общините. Ами явно се търси някакъв механизъм да се повишат данъчните приходи. Факт е... Това не е обаче начин. Чухме ресторантьора от Бургас, който каза, че ще направят всичко възможно, ако така се приемат промените, че да са под 100 000 лева оборотите. Това е точно обратното на изсветляване. Общо взето, всеки може да направи така, че да, нали, да си намали данъчните отчисления. Въпросът е, че нали, явно, че има някакъв проблем. За пореден път ще кажа, че България е една от, всъщност, на първо место в Европейския съюз по сива икономика и един от секторите, който, нали, така, е в най-сивата част на българската икономика, това е точно туризма и ресторантьорския бизнес. Така че явно се търсят някакви механизми за увеличаване на данъчните приходи от този сектор. Има явно много сериозна съпротива, защото общо взето този дебат за увеличаване на данъчната ставка, вече го говорим сигурно от една година, се правят опити да се вдигне, да се върне на 20% и все не се случва. Така че явно съпротивата е много сериозна, има много сериозно лоби сред и в парламента, и в управлението. И е трудно и се търсят някакви допълнителни механизми. В случая се тръгва към така презумпцията, че по-малкият бизнес по-лесно ще приеме преминаването на някакъв друг вид облагане. Работи ли този механизъм според вас? Ще видим дали работи. По принцип, нали, ясно е, че във всяка една мерка на държавата за увеличаване на данъчните приходи ще има контрамерка от бизнеса, който ще се опита да промени това, да си намали данъчните отчисления. Нали? Ще видим как ще се работи. Не съм много голям оптимист, но... Добре. Мога ли да обясня нещо за финал? Проблемът е доста по-глобален и понеже всеки се е затворил така в кутишката си, не го решава.
Всъщност, проблема в този сектор не е единичен. Той е свързан с третирането на земеделието. Това, че в тази индустрия е свързана с развлекателната индустрия, т.е. особено по морето алкохол, дрога, проституция. И като не го навържиш това всичко в една верига, ще видите, че нито един от тези сектори не се облага истински, понеже е в сивия сектор и се контролира с мафията. Нито една държава, която държи на себе си, не дава преференциални условия на всички тези сектори по този начин, защото всъщност половината от този бизнес е в сивия сектор. И всъщност мерки против изпиране на пари. Собствеността да е ясна каква е. Защото ако погледнете, тръгваме от собствеността в този сектор, да стигнем до контрола и едва накрая ще са данъчните приходи. Когато решите другите големите въпроси на свързаността, защото селска стопанство, лека индустрия, туризъм и забавление, те са една верига, когато ги сложите на една основа, селското стопанство почти не се облага. Доходите там се генерират по един начин. След това останали в сивия сектор също не се облагат. Тоест, трябва нещо доста по-голямо, с да доста получи по-различни мерки, за да се получи да има ефект. Иначе всичко това нещо е игра. Две думи. Финални само думи, да. Абсолютно съм съгласен с това. Това се опитах да обясня в началото на нашия разговор. Има сектори, които изобщо не се облагат. Земеделието и имотите. Така е направена данъчна система в България, че всъщност насърчава спекулата в тези сектори и докато не се промени по такъв начин, но не от гледна точка на това да се събират повече приходи, да се решават някакви конъюнктурни проблеми, а да се промени самия начин на работа на тези сектори, от гледна точка на това да се прекрати, включително една от причините в момента за разрастването на кредитираното, банковото кредитиране в имотния сектор, нарастването на цените, увеличаването на кредитирането, въпреки свиването на кредитирането в целия свят, което е проинфлационен механизъм за напрежение в икономика, всичко това, нали, може да бъде решено, ако се тръгне да се решават тези проблеми, за които говори господин Дацов, защото тази диспропорция в облагането всъщност е първо е следствие на лобистки интереси през годините, които са наложили тази система, и второ, тя реално облагодетелства наистина богатите, създава възможност за спекула, за избягване на данъчни приходи и в крайна сметка се отразява на цялото икономическо развитие на държавата. Къде е прането на пари основно? Земеделие и строителство. Влязохме в сивия сектор, сивия списък, прощавайте. Да. Да. И имаше законодателни промени, между другото, по темата съвсем скоро в пленарната зала, обаче очевидно не са достатъчни. Благодаря ви, господа. Това е една тема, която ще продължим да дискутираме. Подозирам, че и дискусиите ще стават все по-ожесточени. От една страна като реакция от бизнес, от друга страна пък и това, което ще наблюдаваме сред политическите формации в 49-я парламент. Благодаря ви още веднъж. Реклама, уважаеми зрители, и следват новините с останалите водещи теми от деня.